Sad što sam ima to da smo dignali i gubili. Popoku, popoku, ne znam. A, da li su ga upravili? To je sve. Ustava sas. Če ja ti napravim makro, dok tu se razbira, da poši prat. Makro... Ad... Попи, извади нека. Куп тоши ги, попаши ги без чука, брата. Попа. Останало! Оф, той не е попове. Врагър. Мхм. Само ни мае когато тако. Хайде да модифай на макрото. А ти малко стих, че си би имотирах отсреща, да? Добре, макрото е готово. Е, той попа ги изчатка, бе. Питва се да агрира. Мхм. А ти ги... Оп, то каства нещо. Не, никой не каства. Само да не стане червен попа, че. Деликатно ги стънва. Не подвижи тук, ама. Не знам. Само чакам някой да се излъже. Май са оправили това с кика, обаче има много повече хора на кито и е по-бавно. Не. Явно сега като са разбрали, че е оправено. По-скоро сега в момента отчита правилно или нещо от сорта. Ами дай хората не ги киква... постоянно. Е, па е нещо. Оп, толкова да. Това си помисля, че каза това, ама патка. Бъвкът се. Ще имаш ибане. Ай, как искам да боцна некои. Право ти казвам, с как пестърби. Да, фикс, нали са окют. Вот-вот. Да ги пълнем и хората, а? Ги пълнем, а? Но папа ще става червен май. Папа май му писна, брато. Всички около папа, ба. Чак сами заради сенките в играта, интересно. Каков юдер денар? О, попа по червеня. О, попа червен. Бой всички, бой, бой, бой! Кака манга! Ах, копелен са мръсни. Те ще го убият. Е, фак. Е, малко да умра, бе. Ма сега, ако някой друг се фагне, ние почва. Само чакам някой да удари някой. И аз съм, а. Ще държиш. Не смеят. Ааа, попа се нервира. Ааа, много ме кефи попа, като всекъв голем такъв герой, брато. Ааа. А той се отказа от джуджето ли? Да, са е рук. Е, той се отказа, защото спойлът беше супер щупен. Пати, направо всичките ги спиваме. Да, ист абер инер сенси бе лахадних, вох лех, хал хитлер, че му че. А, той папа го пеки, аз и то де левел на... Ааа, браво е, вано е! Еее... И знае, че си пълен бухък. Плиз, но туркиш, плиз.
времето. Сега. Абе тия докато удрят мобите, аз докато съм лилав и агро на някой от тях, мога ли да реално да ги агрувам всъщност? Ще почна да удрят по мене и то не мога ги агрувам. Берлини сме феврит тауни турки. Я съм немци. Така, така. You're pathetic, simple as that. А, ох, ох, ауч. А. Пиши му, че поне не си голдфъкър. Сирийци мръсни. Ще да правим тренинг ли скъпо? Добре. Причина събирате, че да дадете командирчета и нещата около това? Да, да, и се забиваш, виж ми, ще сежи къде съм. Виж ме, ето къде се забиваш е в това кол. Тук на факта, да. В колчето? Не, в това колче, дет съм аз. Се забивам. А откъде я събирам Оливър? Ма така, че да имат лайна сайт. Тук се спалмват важните сайти, тук спалмват едни командири. Четирите най-важни са командирите, да. Да. И всичко, какво можеш около палатките, видиш, събираш. Казвам ти, много бързо се граничите, много бързо се изпалват. Ма ти не си в парти. Реп наш ли? Не е наш. Реп е наш, реп е наш. А, наш, да. Какво направи? А, командарите са ви важни. Не, аз не съм в парти, аз съм само за боя. И ако са го фиксан, това си няма смето сега да се логвам. Без това ще чакат много. Да, ти ще си легнеш, докато се логнеш. А сега се разбрах, трен ли ще правим или има да правим? Поправим. Да знам. Не знам и аз какво се случва, бат. Как няма комуникация? Да, не, карайте ги. Той ще ги бият. Бе, той ти каза, забивай си там в кола, забивай си. Оп, той скача. Той скача, бе, бе. Да, полагна се. Полагна се. Това сега ще го хванеме. Интересно. Няма как бъде. Пусна си Wolf Spirit Totem. Добре бе, брат, нямаме ли един герой с рут, сериозно, някакви такива не? Само на мен тия педрасти ми ги правят. Убили някой? Да, май да. А имаха едно джудже, дето се е флагнал от тях, какво стана с него? О, то някакъв долу се флагна. Опа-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 
Кого ли бием? Екзоус? Връщаме се. Ачо идва. Дръжте се. Ачо ли? Ачо ли? Ачо. Адре. Много съм смотан. Мисли за Ачо, толкова време съм го виждал. Кой се е флагнал? Дай кафе по покаме. Ай, събера.
А, о, не, те се сбиха някъде. Според мене. О, да. Тичам по попа. Да, гонят нещо там. Пико, а, Пико го рутва с това, с хилърчето. Попа се бие с някакъв. Някакво джудже бяга с 200. Няма да се опитам да заоби колеврата, че да остане. Оле, как ми лагна! Да, и на мен ето където рендърва новото хора, дето са насядали. Охо-хо-хо-хо! Нищо не му правя. Лио кант. О, пиквата убих. Фак! Кой я убива, бе? Тя беше зад нас. Така е тъпо, защото се сплитваме, като сме такова. Мат, няма комуникация, аз не знам какво се случва. А ето, Рил е обдел. 100% е върт. Оп! Нещо ме удари мене, някакъв играч ме удари. Оп, Evil Hero ме бие. Лагва верно. Ба, тук си е бал майката, как ти си писал като гледам там по хората. Абе, джуджето мога да го пречукам евентуално или не. Добре, какво си пусна, за да имам спид, бе? Ми, пошънка и това е за сега. После Song of Wind ще стане по-добре, ама на този етап няма какво. Не, може и го на. Не. Да, да, аз по-попа ходя само. Горим. Освен да ги... Дай ги заобиколима от някъде, бе. Ей, се качим някъде горе да ги чакам. Глего колко е см... А, бе, Zip, я го изчакай. Я стоя там около тях. Той ще метне един range skill и се прави да го стъннеш. Фак. И какво се стана тук? Е от тепа някакъв бри. Това е от нашите хора пак. Бате толкова, как умре толкова бързо, бе. Останава, брато. Зад тях. Да, стой зад тях. И... Оп. Джуджета го гониме. Виеш ли го? Линерен. Ооо, брал. То, спамил стън. Така. Гаден шибен стънер, малък. То, брат, денжо. Аре бе, брат, някакъв рут нещо няма ли, бе, дел? Нямаме рут, нямаме нищо. Това е смешно вече. Някакви слово, бе, дел, те да знам. О, убих го! Доста е тъжно първо пъта на Нисък Лео. Да. По Нисък Лео ти имаш два скила, бе. Човек, в момента в който взема Song of Wind, това няма да случва никога повече. Еми даде, затова говоря, че спеш по-патрон, защото имаме скилва. Това беше жибейтнат отзаде.
Само трябва да внимаваме, аз ще се ходя по-назад някой да не ударят нашите хора. А не, тия нямат топки вече. Е, какво разправяте, че те са били тия безъркари бавни, бе, брат? Те са бати бързите. Не, не, Дестройер е бавен. Той е с големия меч. А той е има един станс... Тайрънта е бърз, той има аспект в дочиите. Има един станс, той реално си пускаш станс и с него. Абе... Да, аспект в дочиите, имаше... А, сега тия трябва ги гониме. But it's fun though. Това си е същи смисъл. Почваме да си биеме като пичовето, което... Една някакви out of order. Кое като стане, че никой не те таргетва? Не, ти ги караш да те таргетват реално, в мисъл. Реално? Да, ама това не мога. Мисъл, не си някакъв начален такъв таргет, да бъде изкормен. Принципно, аз не искам да агрувам, защото такова може да им теглите мобовете към нашите хора просто. Лека. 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 Ти не моли да пекя съм някой да включа фул армора, лад? Можеш, ама това пак с нищо не помага, в мисъл. Те така ли не, че безнаказано приятелите му могат да те убият? Ще ви оставам обаче. Айде, бастърче. Не, аз си бия скейп 5 минути сега, така че няма да е веднага. Ако се сбият случайно, ще участвам. Или ако без да искаш натиснеш скейпа. Малката ще го натисне са. Цак! Що скил? Кой е скил? Не знам, биеха моба и изглеждаш като някакви фойерверки. А, това е на спойлерите, това е допълнително материал. Е, това ли? Да. Да, прави фойерверки на моба и след това му събира бонус дропа лута. Доста е яко. Батяк. Забавно е. You are taking action against players who abuse the bot report function. Please use wisely. Really? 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 Grrr. Kaj grrr. Grrr. Grrr.
Мяу. Ааа. Утре ще се видим. Не, да, утре. Е, утре. А, да, то вече е 12:30. Сами напомнихте за една тъпа песен. За коя? Гър. Не, сега ще я намеря. Не, за една... Евче, ти гледали бебето вчера? Е, да, това... Като ламата там... Пак ли? И сега ще го митира най-добро вече. Е, малко са ми ревали бебето на глата си кават. Малката като пусна ларвата, бре, той... Ужас. Аз не знам какво си опускам. Стопай то само тук мое място. Перфектно. Ето в който някой се размрънкаше днеска това на колонките. Това песен в спам. Тъпта, че още няма такова. Нямаме клан крест, иначе ще е по-лесно да вие, че сме от един клас и да факофнат. От един клан и да факофнат. Добре, сирене. А та си ня-ня не байто стири кара. Много дещо в мен умря това, като го пуснах. Ня-ня. Ня-ня-ня-ня, ни-хао нян. Кожа с дери са с декару ча. Траш, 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 ни-хао траш. What the hell, на тази телефона из... Този свят е много странен, на тази телефона е някакъв черви. А? Доизгледай го до края. What? Не, това е друго видео. На тази телефона е някакъв слъг. What? Мисля, като цяло това е супер странно, какъв е то, защо носи Space Armor, каква е тая? Това от кое аниме? Да не е от Overlord, това некъде по-напада. Macross Frontier. Не, това е старо според мен, така като го гледам. Да нищо не е. Извади някаква мокра гъба и каза, че извъни телефона. Това между другото ми напомни, имахме... Не каза, че извъни телефона, каза, че е станало на една шкода. Имахме в Duskull едно, дето... Кърчо, разврали вас, царе? Окей, разбрах. В Duskull имахме една, която се праши, че се обажда, то... В смисъл, и един път, тя реално си навиваше аларми да извънят, все едно някой се обажда. Беше много фъни, защото един път извъннах, докато говореше с някого. И телефона извъня в ухото и се направи на ударена. Това бастър какъв е долен. Да. Долния бастър. Пълен на кук. Долния бастър, истинския бастър. Най глупости. Не, просто ме дрън, защото се праше на някаква high and mighty с едно... аз съм велик. Кво? Горния бастор? Щом долния е горник. Това се глежда странно. Ти нещо като много търпели? Бо! Попали? Не съм знам, защото толкова търпели, може да стигна от трите пике или нещо от сорта. Че е това? Ах, ти то. Longsword only 110k only. Въпреки че това вече не е непостижима цена. Но това не е особено добро оръжие, така като гледам. За нищо не става. Е, по-урата, което имам. И какво, колко е по-добре? 5% по-хубаво, уха. Това е. Е, на жалките 34-5 атака, колкото и да си добаваше е добре, нали сещаш? Мани го малки елитисти 7 милиона на дена. Верно е зим. 8 салата не са 7.